Ние сме в Дисни звездно кафене. Сега ще се появи една Дисни звезда. О, мага! Я да видим кое ще... Стан! Кучето Стан от куче с блок се появи тук. Сега да изберем порция. Коя да изберем? Хайде тази. Три звезди, браво до нас! Това винаги пада като седи. Пак 3 звезди, браво! Ой, това беше много странно. Това... 3 звезди. Мисля, че това ни остава и сме готови. Хайде де! Колко тъпо хора. Ето върти се. Ето даваме да стане. Вие колко монети спечелихме. Аз не знам за какво се използват монетите, но не знам. Ще разбера. Може просто така. 3 звезди за добра работа. Браво на нас. Вече спечелих и Стан. Сега имам Райли, Люк, Лив, Остин и Стан. Останаха ми още 2 Дисни героя. Ще се видим в друго видео на някаква игра. Чао!